Много ти благодаря, че отново ме приемаш в твоя дом и нямам търпение сега да те попитам, разпитам и да ми покажеш всички детайли за това, кои са твоите 5 любими неща в твоя дом. Само да кажа, че това е втория мъж, който влиза в апартамента. Стига бе, наистина ли? Изключително специален. Сега искам да знам кой е първия. Няма да ти кажа, мисля, добре. че се сещаш. Добре, в този ред на мисли, понеже съм малко гладен, може ли така едно омлетче да ми направиш? Чакай да видя дали имам яйца. Имаш ли яйца? Имам яйца. Не, виж, може ти ми се похвалиш, че правиш хубави филийки с яйца. Имам яйца, искаш ли яйца наистина? Не, благодаря. Не, ще пропусна, мерси. Гладен съм, но не чак толкова. Съм на фастинг днеска, така че благодаря ти много, иначе съм сигурен, че правиш много вкусни филийки. Нещо, което винаги имам вкъщи, между другото, са яйца. Да. Това е задължително и ядки. А ти вкъщи не готвиш много, предполагам, или? Готвиш ли си? Яйца. Защото, между другото, хладилникът ти е доста пълен. Има много неща. Виждам, че има вино. Вино има, това е, искам да ти кажа, че това вино го снимам вече в 6-то предаване. Така ли? Така, че, значи не си го изпил. Аз ти донесох също едно винце да си го пиеш много любов. Винаги си знал какво обичам да пия. Розе, оцелих го. Момичета, имате ли розе? Тук има много сладки магнитчета, но да не се разсейваме. Тук има една интересна снимка. Готина е. Може да видим, не знам за национален ефир дали става, но всъщност тя е просто много, много красива поза. Но да се върнем на твоите 5 любими неща в къщи. Кои са те? Нека започнем от първото. 5 любими неща, нека да започнем от първото. Това е клапата, всъщност, която използвам долу, защото студиото ми е долу, за подкаста. Винаги стартирам с нея. Тук се пише с тебе Шира. Сега тук това е много яко да кажем на хората. Умишлено не пише нищо, защото ние в всякакви продукции, вместо да използваме това нещо, което се използва в киното, ние правиме ето така. Индийска клапа. На това нещо му се вика индийска клапа. Супер, добре. Второто нещо, което естествено много обичам, това е кафемашината ми. Чакай да направим реклама сега. Няма да правим реклама. Кафемашината, това тук те разбирам, пиеш кафе, предполагам, всяка сутрин. Всяка сутрин. Искам да ти разкажа една история. Трябваше, понеже приемам желязо, имам анемия, трябваше да направя една терапия с желязо и не трябваше да пия кафе един месец. Така. Хора, на третия ден бях като жена в цикъл. Жена, която те първа ще се жени и трябва да се организира. Ти знаеш, даже си го спомням това нещо. Ти беше качвала сторита. Това е наистина много тежко. Разбирам. В смисъл, аз примерно имам малко ми е тревожно, когато лета със самолет. Малко, да. Добре да я познаваме се. Да. Но гледам да не пия кафе и съм такъв, нямам търпение просто да стигна в дестинацията, където отивам, за да се налея с две кафе. Аз пия друг тип кафе в самолетите, но викай му както поискаш. Добре. И последното нещо, което ми е... Чакай, последното, това е третото. Третото нещо, което ми е любимо, всъщност това е един гол мъж със страхотно тяло, което всъщност ми е подарък. Какво е това всъщност? Той е макет, много яко. Да, виж. Кухичук. Това тяло... Айде сега. Аз такива тела харесвам мъжки. Харесвам батки, между другото. Да, всъщност това ми е подарък от фризьора за Коледа, за новото ми студио, което ще... Виж как всичко е свързано с студиото. И това ще бъде в студиото, така ли? Това ще бъде също в студиото. Много яко. Ето виждаме го ексклюзивно при нас. Преди всички преди да попадне там близко до бейбе стола. Да. Добре. Четвъртото ми любимо нещо е ето тази възглавница. Тя ми е много сентиментална. Това е от момичето, всъщност, което се грижи за всичките ми рекламни кампании, за моя менеджер. Натали, обичам я. Да, тя ми подари това сърце. Естествено, след поредна моя раздяла и тя ми вика, ето най-сетне ти събрахме сърцето цяло. Ти я раздели, бе. Ти май си много огън момиче. Аз съм огън сърцето много силно тупка май. Сърцето туп-туп. Аритмия. Имаше една песен на Фикс. Искам да кажа, че и аз така, и като влязох у вас и леко ми притупка и на мене сърцето. Това не ми се случва често. Знам, защото има фермон тук. Аз съм разпускала малко много ти е силна женската енергия, за което просто... Благодаря ти за което. Мога само да ти кажа, че това е така. Не, по никакъв начин. Чакай малко. По никакъв начин ти сега... Пък всъщност, сега като се замисля, ще ми намери апартамент, ще ме снима постоянно, ще си ходим по почивки. Виж, гледай каква комбинация. Хем да ти намери апартамент, хем да те снима постоянно. Пък две в едно. Има и още една тайна, нали? Знаеш, че аз съм правил чалга клипове. Много поп-фолк клипове. Ставам фолк певица. Така че ще ти снимам. Аз на Галин съм правил клипове, на Андрея. Така че мога и клипче да ти направя. Само, че виж, проблема ето там. Нямам го това. В смисъл, влизам във форма, ама... Той ходи на тенис постоянно. Искам да кажа, че колкото пъти го питам какво правиш, той на тенис съм. Така че е нормално. Добре, и на пето място? На пето място винаги съм била фенка на прес-папиетата и това е подарък от мама. Това е много сладко. И покрай Коледа, защото, за съжаление, от 4 години на Коледа не съм си била вкъщи, понеже работата ми е такава, че изисква. Аз да съм в дискотеката на 25-ти вечерта. Тази Коледа мама ми подари това прес-папие. И така си го свързвам с една самотна Коледа тук вкъщи.
Но трябва да се радваме на малките неща в живота. Абсолютно. Това съм аз, джинджифиловото човеченце. Това съм аз, така. Страхотно. Да. Имаш си и отскоро и кученце, най-големия сводър на света. Как се казва? Роки се казва, кръстане на Роки Балбоа. Супер, жив и здрав да ти е. Голям, здрав, мощен лае. Направо... Да, 650 грама чиста мускулна маса. Душичка. Абсолютно така. Много ти благодаря, че отново ме допусна до твоя дом. Айде, имам бонус. Бонус. Ще ти покажа едно нещо, защото сега го видях и викам, не съм ти го показвала. Това е подарък от една моя много близка приятелка, която се опитала да приложи знанията си по английски in case of miracle, break glass. Велико. Обаче ато липсва. Тук няма никакво значение. Нищо. Това не го... Да, то се разбира. Истината е, много е яко това. От 4 години не съм го чула. Добре, така, това мога го приема малко двузначно, но за малко щеш да го щупиш между другото. За малко, трябваше нещо. После трябваше да изключим камерата. Да. Не, ето виж. Или да включим и оператора. Това вече и отиваме към един друг сайт. Вижте, какво да направя? Моят мозък такъв... мръсник. Какво да направя? Тук и награди имаш, гледай какво става. Айде сега наградите. Подкаст на годината 2024. Най-добър водещ на YouTube проекти 2024. TikTok инфлуенсър на годината. 2024 е била много силна година за теб. Моята година. Сега следващата пак ще е моята година. Виж какво видях. Това едно момиче ме го пусна по... доставчик, виж какво ми е написал. Ивка, прекрасна момиче, желая ти щастието, което заслужаваш, обичта и подкрепата, с което да летиш. 2025 е годината на промяната. Бъди много здрава, надявам се да ти донесе късмет от сърце. Да, и всъщност ми е сложила вътре една 4-листна детелина. Това е много сладко. И съм си го запазила. Наистина. Запазила съм си го, защото... Как няма да си го запазиш? Това е толкова много сладка девойка. Много яко. Много е сладка. И така, да имаше и бонус. Отново искам много да ти благодаря. Ефирното ни време изтича, но за мен беше огромно удоволствие. Приятно с тебе да снимаме и да... Дай Боже, може пък и нещо друго да измислиме. С самолети без кафе. Абонирали ли сте се за канала? Кажи на тия хора, абонирайте се за канала, тъгнете приятел в коментарите, при когото много обичате да ходите на гости. Така. Или пък напишете в коментари кой е следващия гост, който искате да видите в 37 въпроса, защото има много интересни хора, които все още не съм снимал. Мога ли да предложа? Мирела. Мирела? Да, Мирела Alpha Music. С много голямо удоволствие. Много бих се радвал, за мен би било чест, така че Мирела, ако гледаш това видео, добре дошла си, или по-скоро аз ще отправя една покана към теб да се самопоканя в твоя дом. Защото това се случва в 37 въпроса. Точно така. Супер. Това не е платено. Не, наистина не е. Очаквам хонорара ми. Хонорарът ти ще бъде в имотни акции. Или в имот, смисъл сега един ден. Аз ще купя на Бастургач някой ден, не знаеш. Аз съм решила да се взема остров. Купи го, аз ще го продавам. А това с острова не е лоша идея. Някъде в Италия. Италия. Бали тема? Нещо е такова. Много ми е мечта, не съм ходил още. Кътво е. Днес за втори път сме на гости на Ивка Бейби и нямам търпение да ви покажа нейния нов дом. Ивке, здравей! Много ти благодаря, че ме посрещаш отново в твоя дом. Аз се радвам, че си тук и се надявам да си с подарък. Разбира се, как не. Как започва идеалният ти ден? Идеалният ми ден започва винаги с чаша кафе, малко новини и малко интернет. Кой прави най-добрият омлет? Най-добрият омлет определено го правя аз. Какъв би бил живота ти, ако не беше инфлуенсър? Ако не бях инфлуенсър, най-вероятно щях да съм маркетинг специалист. Как се справиш с негативните коментари по твой адрес? Гледам да не ги чета, но когато ги чета, гледам да се забавлявам. Кое е най-доброто и най-лошо нещо в това да бъдеш популярна? Най-доброто нещо в това да бъдеш популярен е, че имаш голямо въздействие върху голям брой хора, а най-лошото е, че те виждат и в най-тегавите моменти. Ако трябваше да избягаш някъде за месец, без телефон, къде би отишла? Бали. Какво би искала хората да знаят за теб, което не се вижда в социалните ти мрежи? Бих искала да знаят, че всъщност съм изключително емоционална. Понякога влизам в депресия и обичам да карам коли. Коя е най-лудата клюка, която си чувала за себе си и вярна ли е? Най-лудата клюка, която съм чувала за себе си е, че съм любовница на Константин. Вярно ли е? Не.
Книга за Ивка или кючек за Ивка? Книга с кючек. Нямам търпение да го чуя. Какъв е саундтрака на живота ти в момента? Саундтрака на живота ми в момента е микс, маш и малко Keep Bleeding in Love. Коя е най-запомнящата се среща с известна личност, която си имала? Най-запомнящата се среща с известна личност беше с Галена след първото участие, на което отидох в една варненска дискотека. В кой филм или сериал би искала да изиграеш роля? Бих искала да изиграя роля в Breaking Bad, едната приятелка на главния актьор. Коя тенденция в социалните мрежи намираш за най-абсурдна? Не харесвам танците в TikTok. Въобще не ги харесвам. Ако можеш да изтриеш един свой пост или момент от социалните си мрежи, кой би бил той? Поста с сладоледа. Кое е любимото ти интервю, което си взимала до сега? Най-любимото ми интервю е с Азис и той ми задаваше въпроси, а не аз на него. Кой е мечтаният ти гост, който все още не е гостувал на Бейбе Стола? Галена. Пожелавам ти го скоро. Съвсем скоро. Какво според теб отличава добрия инфлуенсър от посредствения? Добрият инфлуенсър винаги казва истината, а лошия лъже. Какъв съвет би дала на някой, който иска да пробие в социалните мрежи? Искам да им кажа да бъдат малко по-открити. Малко по-истински и малко по-без фейсап. Кое е най-странното предложение за сътрудничество, което си получавала? Най-странното предложение беше миналата седмица, в която ми казаха, че иска да закупя чувапогашника ми. Какви са най-големите заблуди за инфлуенсърите? Най-големите заблуди са, че изкарваме много пари, а ние всъщност набиваме много пари обратно в социалните мрежи. Имаш ли план Б за живота си и след социалните мрежи? Винаги имам план Б, който винаги е бил план А и това е маркетинга. Как се промени стилът ти на съдържание от началото на кариерата ти до сега? Спрях да казвам толкова много думата секс. Имаш ли пластична корекция, за която съжаляваш? Гърдите тепърва ще бъдат оправени. Котки или кучета? Кучета. Галена или Преслава? Галена Преслава. Джин или вино? Вино. Кино или дискотека? Дискотека. Или Фики? Кино. Чакай. Кино и дискотека. Фики или Галин? Галин. Лято или зима? Лято. Ивана или Глория? Ивана. Пътешествие в космоса или дълбоко в океана? Междузвездни войни в космоса. Планина или море? Море. Бали или Тайланд? Бали. Бъдещето или миналото? Бъдещето. Кое е най-смелото нещо, което някога си правила? Най-смелото нещо, което някога съм правила, е да скоча с бъдеще. О, вау! Кой е най-големият комплимент, който си получавала? Най-големият комплимент е едно от... Най-големият ми комплимент, който съм получавала от едно момиче, което беше написало, че е в болницата и гледа моите подкасти. Какво би искала да запомнят хората за теб? Бих искала да запомня, че съм едно готино, усмихнато, ведро момиче, което ви кара да се усмихнат също. Какво никога не би рекламирала, дори и за много пари? Никога не бих рекламирала продукти, които наподобяват използването на наркотици. Адмирации. Ако можеше да вечеряш с твоя 18 годишен аз, какво би й казала? Бих и казала, че е, може би, едно от най-успешните същества в България и бих я посъветвала никога да не се отказва. Ако трябваше да живееш само с 3 вещи, кои биха били те? Телефон, автомобил и свичър. Ако беше анимационен герой, коя би била? Мики Маус. Имаш ли guilty pleasure песен, която слушаш тайно? Луда по тебе. Кое е най-безумното нещо, което си купувала? Най-безумното нещо, което съм купувала в последно време, всъщност е поставката ми за тоалетна хартия, която е в формата на микрофон. Коя е най-странната градска легенда, която си чувала за себе си? Че съм любовница на Константин, че вземам наркотици и че съм проститутка. Как би изглеждал перфектният ти Tinder профил? Перфектният ми Tinder профил би изглеждал най-добре без снимка, защото хората не вярват, че Ивка Беева може да има Tinder. Ако можеше да бъдеш невидима за един ден, какво би направила? Бих отишла в парламента. Коя е Ива Иванова? Ива Иванова е същата одетина като Ивка Беева. Нали, Беева? Нали? И едно готино усмихнато момиче, което няма търпение да ви покаже какво може.